Петима от групата задържани са от Узунджово и са на възраст от 20 до 51 години. Само един от арестуваните е 40-годишен жител на Димитровград. Димитровградските криминалисти са установили, че мъжете са извършили кражбата на 150 метра телефонен кабел, станала преди седмица от землището на село Каснаково. Тогава извършителите избягаха при вида на полицейските служители, които установиха лекия им автомобил Форд. След проведени издирвателни действия, заподозрените в извършването на кражбата мъже са задържани до 24 часа по образуваното досъдебно производство. Всички са направили пълни самопризнания и са разпитани от разследващ полицай, уведомен е наблюдаващ прокурор.